За любителите на карти, днес ще изтеглим една руна, мистериите на Севера, за да чуем тяхните предупреждения, съвети, послания за януари месец 2025 година. Ева е руната на движението на прогреса. С нея са свързани понятия като хармонична двойственост, плодородие, доверие, вярност, преданост, сключване на брак. Появата на тази руна означава положителни промени в живота ви, които ще се срутят на главата ви като лавина. Те са закономерен резултат от вашето душевно развитие и израстване. Сега вие просто жените успехите. Може да ви предскаже промяна на местожителство, на работата или пътешествие. Но във всеки случай тази руна вещае успех. Какво по-хубаво за януари месец? Новата година започва с успех. Успех ви желая на всички. Да, но се отнася и за мен. Сигурно и за мен. Хубав ден!